По средата. Хвърлям си топка на килима. Връщаш. Отиваме до дъската и си избираш една от тези картинки. Жираф. Добре. Я да помислим сега. В думата жираф изчакай. В думата жираф в началото ли е? В края на думата ли е? Или в средата? Дай да го чуем. Жираф. Къде се намира? В началото или в края на думата? В края. Браво на тебе! Така, слагаме тикче. Кое е това? Чакай. Начало, среда, край. Нали така? Тук слагаме тикче. Браво!